Добър вечер, аз съм Менете Мерайкова. Това е синът ми Жоро, роди го на 7 годинки. Предавам пряко от новооткритият ресторант Златен хуй. Четем менюто на главният готвач. Категория екстра. Директор на ресторанта китаец Цун Кай Хуй. Управител французин Марсел Минет. Главен готвач турчин Баш Ебал Гюзе. Меню супи. Тихо, говоря. Бульон, менструален трезе, плахнати мъде мезе, путешко варено със сос, сочна сперма с магданоз, пучи въшки карантия, дърти мъди дреболия, готвено, дърти путки с гриз, пучи въшки с ориз, путка пане шамброн, хуй съде арпрон, черно дупи хайверлия, бяло дупи кадемлия, мати гърди фрикасе, сочна путка алангле, дърти мъди марината, пути в червена домата. Момент, нататък. Стара путка помия, магаришки хуй яхния. Волски мъди задушени, свински путки зачервени. Сочна путка бульон сервирана с лимон. Пресен зарзават помия. Панирана с пучевъшки яхния. Таратор от леден айран с тлъст гъст насран. Миризлива путка с бакла, задушена хуйова глава, мазен хуй с ракия, тлъста путка с яхния. Ще пия една парцуца, момент. Парцуцата. На здраве. Баба едно време си миеше краката с нея. Така, нататък. Бели цици омлет, на дървен хуй котлет. Саламура с 2 кура за гарнитура, пълнена путка с извара, препечен хуй на скара. Тлъсти мъди аламинут, насран гъс с лук, сочни цици марината, хуй с червена домата. На скара сочна путка алангле, мазен хуй от теле. Тлъсти мъди с хайвер, кур чепат дермер. Течност от яхния путе, топло да е селско дупе. Карантия, полски пишки, препечени с овчи оруешки. Ковитък. Салати. Пучи косми, салата от черна путка брадата. Салата памюр, домат с препечена волски кур. Пиклива путка ламинут, насран гъс с лук, на дървен хуй котлет, с остри цици омлет. Към ресторант Златен кур свири оркестър над названието Белите дупки. Диригент на оркестъра е Джани Самсеклеца от Италия. Солетисти към оркестъра Барбара Курволеска от полска папка смучка на кура от Куба. Тихо, това не е Фидел Кастро. Така. Розари Кватимаде от Испания. Алфо Курбонин от Финландия. И накрая Радин Вольой Хуич, изпълнител на народни песни, репертуар на оркестъра. Това беше всичко от нас. Аз съм Менете Мерайкова. Заповядайте в нашия новооткрит ресторант. Момент хлебарките. С току-що я убих с едно замазване. Парцал, ти мислиш за всичко. Това беше довиждане. Лека вечер. До нови срещи. Парцуца.